Здравейте хора, аз съм Ру. Ако вие не знаете, сте с моя канал Welcome to my mind и добре дошли в началото на поредния читателски влог. Трябва да призная, че напоследък ми е малко трудно да съм в час и да спазвам сниманията, защото, както вече ви обяснява хиляди пъти, съм по средата на едно преместване и да, още съм по средата на преместването, не е приключило, но нещата прогресират. Просто има още неща да се случват. Аз съм доста заета през по-голямата част на всеки един ден и рядко ми се налага или по-скоро рядко ми се отдава възможността да седна да си говоря за книги. Особено, че до сега рядко ми се и отдаваше възможността да има хубава гледка зад мен. Планината не се счита, не винаги може да се снима навън, особено в днешния ден, който на всичко отгоре е неделя, събота, неделя. И всички хора работят по къщите си и е голям шум отвънка, така че ако чуете някой трион, нещо това, да знаете от съседите. Та най-седна аз успях да наредя до някаква степен библиотеката зад мен, както виждате има празни места, това е защото ще бъдат запълнени с книги, които по принцип са си в България и вие не сте виждали, че притежавам. Очаквайте следващи видеа, но най-седна реших да седна. Поне с някакъв щогод е хубав фон, с книжки, цветя и Гидиан дори е тук и да ви разкажа за това какво читам. Както са видели от заглавието, тази година някак си, аз знам защо, но доста препрочитам книги. И причината според мен е защото тази година заради местенето в друга държава, нова къща, изцяло нов начин на живот, нов стил на живот, защото аз никога не съм живяла в къща преди, камо ли в къща в така селски планински условия с двор, за който трябва да се грижиш, има толкова много неща, които правя през последните 3 седмици, които никога не ми се е налагало да правя в живота, като копане, оране, изкореняване, сечене и какво ли още не. В такива едни моменти, независимо, че не се оплаквам, все пак са стресови и човек съвсем нормално клони към неща, които са му доставили комфорт и удоволствие. Така че и за това може би аз толкова много се връщах към книги, които съм сигурна, че ще ми доставят този комфорт и щастие и почивка, която очевидно търся. Но, както ви казах в края на миналото видео, след препрочитането на голяма част от Мис Марпл, сериите на Агата Кристи, реших да се завърна към фентазито и започнах The Adventures of Amina Al-Sarafi на Шанан Чакраборти. Книгата разказва историята на Амина. Жена на средна възраст е казано. Никъде не се споменава точно тия години, но според мен е някъде към 40, така да го кажем. Жена средна възраст с минало на пират, и то не на кой да е пират, а на капитан на пиратски кораб, решава да се пенсионира, да заживее тих, спокоен живот със семейство и всичко върви, що годе скучно и не е много забавно за нея, до момента в който не я намира майката на един от членовете на нейния бивш екипаж, и я завлича, така да се каже, в едно търсене на изгубената и внучка. Оттам нататък Амина започва да се връща назад в своите стъпки в живота, да събира хора, които и трябват за новата мисия. И така, общо взето се опитва да намери момичето. Има доста фентази елементи. Тук светът е много вдъхновен. Отново, както при други книги на Чакраборти, от арабската митология имаме джинове и такива разни същества, които не са чак толкова популяризирани в световната култура. Но на мен ми беше много интересно. Аз харесах Шанан Чакраборти като автор, когато четах Хрониките на Девабад. И за това бях сигурна, че ще си заслужава нещо, с което тя се е захванала в следващия етап. Миналата седмица ви казах, че не знам дали тази книга е самостоятелна или първа книга от поредица. Прочитайки я вече, защото аз я прочетах и слушах, я в Storytel, трябва да кажа, че книгата е самостоятелна и е завършена от начало до край, но със сигурност е завършена по такъв начин, който предполага да има още и още от нея. Даже преди 2 седмици, когато проверява в Goodreads, си пишеше само, нали, като самостоятелен роман, а сега ако проверите, пише книга номер 1 от там Приключенията на Амина или книгата на Амина с Ал-Сафари или нещо от този род. Което ще рече, че има надежди за следващи истории, тъй като тази история има по-скоро характера на
нещо малко по-голямо от разказ. Тя не е сравнително дълга и има, да кажем, формулата на приключение, в което героя трябва да намери нещо, да се справи с определени пречки, врагове и да постигне някаква цел, спасявайки света по някакъв начин. Но ми е интересно, аз обичам такива приключенски истории. И трябва да кажа, че докато слушах книгата, имаше леки моменчета, в които така някак си ми напомни на книгите на Рик Риордан, не заради някакви конкретни прилики, а може би заради факта, че имаме някакъв вид, нали, митология намесена в тази цялата работа, но и заради хумористичният тон, по който е разказана книгата. Нашата главна героиня е един от главните ни разказвачи, не е единствената. И тя има способността да иронизира и да разказва с голяма доза сарказъм даже понякога нещата, които са и се случвали. И тази смесица между екшън и приключения с щогода сериозни теми, които Шанам Чакраборти често обича да засяга, плюс хумор, на мен ми хареса. На мен ми хареса доста. Напомни ми на Рик Риордан заради приключенския характер и чувството на хумор и доста симпатичните главни персонажи. А освен това трябва да кажа, че като качество на аудиокнигата, много съм въодушевена, защото има леки моментчета, леки намигания, леки неща, които са екстра направени за аудиокнигата. Предполагам, не знам, защото не съм чела реалната книга, за да знам тези, дали ги има като бял ред бележки. Но има моменти, в които се отбелязва, че седна някой е седнал и записва гласа си, записва себе си, обяснявайки приключенията си. Има моменти, в които някой я прекъсва, става едно заглушаване на разговора, имаме двама разказвача с два отделни гласа. И цялата тази грижа към това аудиокнигата да звучи толкова интерактивно, интересно и правдоподобно, защото да се каже, на мен доста ми допадна. Голям кеф беше, много се радвам, че я прочетах. Пиратско фентази. До някъде факта, че пиратско се намесва в някои части, но не е главна цел, не е главна тема. Темата всъщност, която се засяга, е за семейството, за приятелите, за намереното семейство, за свободата на един човек да бъде себе си, независимо, че по някакъв начин не пасва на културално приетите порядки и ролята, която се определя на жената. Главно, не че е толкова феминистки настроено, даже не бих казала, но така да го кажа. Хареса ми книгата, доволна съм, че я прочетах, но след като я приключих, изпаднах в едно униние, защото не бях сигурна с какво да продължа. И тъй като не можах да намеря някоя интересна аудиокнига, която да ми задържи вниманието, пробвах няколко, реших да се върна към книга, която ми се чете от известно време. Аз планувах, може би от една година си мисля за тази книга, за препрочет на тази книга, но знаех, че ще е най-подходящо да я направя, когато си дойде обратно в България в новата къща, и това е Невиждани академици на Тери Пратчет. Това е... Води се според различните класации, води се като последна книга от поредицата за Ринсуит, въпреки че Ринсуит реално въобще почти не се появява в тази книга. Това е книга главно, ако може да го наречем така, за Магиосния институт, невидимия университет. Но всъщност главните герои не са магиосниците точно, или не само магиосниците, защото тук става въпрос за Ахмапок и за новата, или по-скоро подобрената версия на нещо, което до сега се е намирало за просташко и дивашко, а именно футболът. Аз не съм от спортните натури, не ме интересуват тези видове теми и така нататък, обаче тази книга ми хареса страшно, когато четах преди много-много години. Тогава малко трудно мисля, че се намираше. Краси успя да ми я намери преди известно време, може би година-две вече за този етап. И аз от тогава си я държа в новата къща, знайки, че като дойда да си живее тук, ще си я чета. И ето, аз започнах я. В момента съм на страница 105-та. Шеста? Да, 105-6. И много и се наслаждавам. Наистина ми е страшно интересна. Аз харесвам тази книга. Една от, може би, най-приятните зачетени книги на Тери Пратчет, които аз съм имала удоволствието да открехна. Тук имаме няколко главни героя. Имаме Гленда, имаме Хахо, или господин Хахо, както те му казват, който е гоблин, който по някакви странни течения на обстоятелствата се позиционирал в свещоливницата, така ли се казва? Свещоливницата, мисля, на магическия университет, на невиждания университет, а Гленда е готвачка в него.
мегиосниците са принудени по някакви абсолютно глупави правила техни да съставят футболен отбор, а самият господин Хахо се опитва да се впише в общество, което не приема гоблините на този етап от историите на света на Лиска. Така че се засягат интересни теми. Всичките съдби, разбира се, се умешват. Имаме стражна, клопок, имаме ветинари. Имаме и простолюдието на този космополитен град. Аз много харесвам тази книга и в момента съм на нея. И всъщност, за съжаление, това се изчерпва. И какво чета? Нямам много с какво да се похваля, тъй като през последните няколко седмици, както сте виждали от предишни видеа, главно наблягам на аудиокниги. И дори на тях не мога да ги чета чак толкова много в последната една седмица. Трябва да кажа, не знам защо. Може би, защото работа навън на двора не позволява много слушането на аудиокниги, поне на този етап. Надявам се обаче това да се промени. Читателските ми навици започват да се връщат малко по малко. Имам повече време вечер да си чета книжки. Сутрин се още не съм си изградила новите навици и рутини в новата къща, кое, къде, как, какво, що. Факт е, че изграждам библиотеката, което супер много помага. Факт е, че съм си отделила един пълен кашон с книги, които искам да захвана тази година. Амбиция има, желание има, сигурно и начин ще намерим. Така, хора, това беше всичко от мен за това видео. Надявам се да ви е било щогоде, интересно, полезно, не знам. Мота на работа и ще се видим отново следващия път. Ако искате да разберете кои са книгите, които са ми харесали страшно много тази година и не са препрочит, и книги, които имам намерение да прочета, върнете се следващата седмица, защото веднага след това видео сядам да заснема The Media Freakout Book Tag. Така че ще се видим отново следващата неделя.